Ало. Мамо, много съм притеснена. Много ме е страх, мамо. Имаме много да учим. За утре имаме 4 теста. 2 проекта и 2 major assignment. Да, мамо, ще ми хелпнеш ли? Имам нужда от съпорт. Мамо, освен това, трябва да изчисля 5 ъгъла на равнобедрения триъгълник. И това не е всичко. По астрономия трябва да изчисля скоростта на тяло, което тръгва от Земята към Марс. Трябва да съобразя всичко с скоростта на вятъра на Марс. И след това трябва да изчисля за колко време същото това тяло ще се върне на Земята според въздуха на Сахара. Да, и това не е всичко. Трябва да направя макет на Сатурн. В реални размери. Да. Мамо, легнала съм си 3 през нощта, знаеш. С нощи? По Netflix, да. Стоянам 3 през нощта. Обаче сега ужасно много ми се спи и имам едно предложение. Да? Искаш ли да скипнем? Ще кажем, че ни болят коремите. Не. Ще ни накарат да мием чини за комюнити сървис. Или в още по-лошия случай ще трябва да вършим някакво наказание. Въобще не си го мисли това. Нека да кажем нещо пред госпожата, че да се джастифайнем пред нея. Какво? Освен това, сега сигурно ще ни даде поп-квиз. О, да. Ти чела ли си текста? Ти трябваше да прочетеш първата част, аз втората. Не беше ли обратно? Не беше. Каквото и да е, разкажи ми какво си чела, че Саша влезе. Какво учихме? Един роман за една... Как се казваше? Евгения? Не бе, брат. Евгения Онегин. Четох нещо. Чакай сега. Айде, бързо разкажи, че госпожата влиза и Саша влиза. Там има една героиня. Една момиче. Да. Татяна Ларина. Варина? Ларина. Добре. Тя е проста селянка. Как така ще е проста селянка, като тя е аристократка? Така да е аристократка от селянка. Какво стане? Госпожата Саша влезе. Искаш ли да се поуспокои малко? Не. Искаш ли малко да се поуспокоим? Да си потанцуваме, да си попеем. И без това искам да ме забележат в Холивуд и да се... И аз искам да ме вземат в Холивуд като главна актриса. Град от звезди, за мен не светиш до зори. А сайно ти, много ми се спи. А Холивуд, за мен не свети и блести. С мултитаскването ще бъда като Бог. Много як аутфит. Сякаш е дошла от гората. Извинявайте, момичета. Цяла нощ съм проверявала тестове, есета. Госпожо, искате ли да си чилнем? Не,
ние имаме за днес много дедлайни. Ей, така ще си полегнем, ще си поспим. Имаме много. Не мога да си потремем, само 3 минути. Абе, не бе, малко преговор, айде, започваме урока. Какво ще ми кажете за троянския кон? Аз знам. Този, който е произведен в Троян. Да. Нещо за Сафо? Сафо и Софокъл, госпожо, един ли сте? За Омир? Омир е този, дет не знае кой е той, нали? Нищо не знаете. Не е вярно, аз мога да разкажа за мадагаскарския кон. Стига, дайте новия материал. Какво сте чели? Чела съм. В момент да пина малко водица. Аз съм чела за новия роман. Той е за Евгения... Евгений Онегин, да. Евгений Онегин. Евгений Онегин е млад аристократ, който харесва една селянка, аристократка. Казва се Евгения... Каква беше, бе? Ларина. Добре. Той и отрязва с пътиите и после иска да й влезе под кожата. Само, че накрая иска да започне семейство и тя обаче така си измества ценностната система, че не може да излезе от социалното си положение. Светлина? Да? Това Пушкин ли е или Ергена? Айде, пишете в тетрадките. Айде. Светлина? Да! Спиш ли? Не! Спиш? Не! Госпожо! Какво толкова? Само един спящ сред толкова будни! Будни сте, нали? Добре, айде, пишете. Така. Поезията е, струва ми се, точно в този момент. Светлина! Да? Какво правиш пак? Госпожо! Това е тая качулка, Светлина, това е неуважение към мен и към предмета. Госпожо! Вие знаете ли какво правихте до сега? Ама си със слушалка в ухото. Госпожо, исках малко да си чилна, казах ви! Освен това, вие не спряхте да говорите 27 минути. Главата ме заболя от вас. Добре, сядай там. Айде, пишете. Така. Този път в тетрадките пишете. Поезията е. Точно в този момент ми се струва, че точно Светлина... Не, беше много спешно. Това беше спешно, бе. Госпожо, записвах си час за маникюр, погледнете. Не искате ли да запиша и за вас? Не. Пишете, айде. Тетрадките този път. Така, поезията е, нали, онова явление, което през лириката прозира вътрешния глас на нашето иманентно... Някакъв аутфит. Аутфита ви е 8. Направо е изява. Закъснявам 4 минути и 23 секунди да не се посмели да ми пишете отсъствие. Какво да правя? Кажете сега бързо да се знае. Пише там за гераците. Това е топ стихотворение. Ама не е ли за 10 клас? Вие бяхте 9 клас. Да, вие нещо. Добре, пиши. Да се готвиш там за НВО. Пиши. Айде, тетрадките, моля. Какво говорихме? Поезията е. Онова иманентно явление, когато през тая лирика прозират гласовете на големите книги, които на практика са проекция на нашия вътрешен глас, който ни води през
през локвите на тая действителност. И събори! Тая, как да кажа, тази шизоидна констатация на практика отвежда към едни по-дълбоки, имплицитни символът на свободата е тангенс, алфа на отношението на срещулежащия катет към прилежащия кръст. Мултитасквам, госпожо. Не мога да смокна. Светлина, дай си тетрадката. Ще ви я дам, обаче... Само да ви обясня, че писах на един език, който може би няма да разберете. Аз не разбирам много езици. Знам, че разчитате много езици и освен това съм убедена, че когато сте започнали учителската си кариера, сте пишали на глаголица и на пясък. Защо тука Илиада веднъж е написана с малка, веднъж с главна? Сега ще ви обясня. Набързо експлейвам, брат. Саша ви самарайзи. Значи, аз не знам, и вие не сте ни казвали, дали принадлежите на школата на Кирил и Методий или на тази на Петър Берон. Това беше причината. Защо не станах счетоводител, както да сте станали. Защо не станах счетоводител, както ми казваше мама? Госпожо! Трябваше сега да съм на Бали, не тук. Много ви моля, не се нервирайте. Елате да седнете, да се чилнете малко. Госпожо, вие как се чилвате? Госпожо, седнете малко, моля ви. Вие гледате ли Хелс Китчън? Не. Агаптите? Не. А Ергена? Не. Госпожо, много сте изпуснали. Искате ли да ви заведем в Меган? Не. Това ли са отговорите на утрешния тест? Не. Някой отговор дава в утрешния тест да има? Има 1/10. Страшно ви благодаря! Стига с те смесвали езиците, бе. Говорете на пижаме български. Госпожо, вие представите ли си? На нас по цял ден ни говорят на български и на инглиш. Представете ли си колко ни е трудно? Вие, госпожо, не виждате ли светлината в края на тунела? Всякакви дедлайни. Имаме нужда от релакс. Хайде да се чилваме. Време. Всеки момент ще ви звънете за 5 минути сам. Пуснете ни да отидем в кафетирия, да се нареди. Да си тръгнем на време. Не са ги пуснали другите. Само вие не ги пуснали. Така си. Ние ще се попеем малко, да се почине госпожата. Да се преуморява, че ще вземем да си останем ние необразовани. Чилваме си, а госпожата и се спи. Залъгваме я, а тя дори не ни разбра. О, ми, успри да ти се насладя. А Саймън ти срокове ще ви победя.
за нейната безценна помощ.